се радва. Рони, мама. Ела тук бе, Ронче. Той го страга. А иначе има ли вариант да ходи нормално? Има вариант да ходи нормално, но бавно. Я пак се премести да го видя. И по принцип, понеже се хлъзга Ронче? и затова е много внимателен. Но като изпънати стоят, мен това ме притеснява. Да. Задните въобще не ги изгъва. Задните не ги изгъва, тя ги боли. Рони! Рони! Ронче, ела тук. Ела тук, Рони. Той го е. Рони, ела Стара тук. го.